Така, сега ще довършим тук. Я ми да много дърво е. В честа има, сложил го. Ай пък пътеката до там ще е още с дърво, защото ми свърши просто материала. Добре, но проблема е, няма кабелстон вече. Всичкото ли го схарче? Да, 2 стака. И ще се... да посъберем кабелстон. Чули го е? Кое? Пукането. Да. Тя е от такова, пайф. Да, хубаво. Ой, как ме фанати ще се отбежа? Готово с... Ще съберем пак 2 стака. Ще седна... Я ме направи кирка. Ще седна ден. Тай, след 9. Съжалявам, че го правя, просто нямахме време да с пълността да... Айрон. Да. Шкирка е. Имам. Ама не, щупи ми се. И трябва да се направя. Това е проблема, че... ще се направя една кирка от айрон. Не. Защо? Малко ни е. И така е доста добре. От камък, аз имам бе. Аз имам в себе си камък. На. И аз имам. А ти камък за тебе. И аз имам. Сега се го пера. Мисля сега да потествам нещо. Така с пътичката и доста добре стана. Не съм чак такъв бот, че да не мога да строя хубави работи. Чай сега, ще ми тая ще взема лунен кирката. Няма ли кокали бе? Би трябвало да имаме един само. Не. Нали? Нямаме един. Сега ще покажа само набързо какво сме си направили с дефалта. Малко го пребъгах. с текстчър пак, ле. Да, се опитах да направя текстчър пак, както виждате, ужасна графика. Виждате... Вече имам гравел. Добре, виждате, че долу са армора ми е червен, си го направих. Същата са също ужасни. Пъгнали. Ми оправи си ги. Не. Също не мога, виждате, че съм ми направих зелен. Но сега ще смените ще пака. Но това не те бърка, викаш. Да, това не ги бърка. Да. Сега ще отида да покопа малко камък. Точно. Не, защото... Майко, скелет. Като ми трябваш точно. 2. Не съм ви чак толкова големи фенове. Я събера малко камък. Докато не щупи кърката е. Телепортирай се. Какво? Да се береш. Сега се кача горе. Чуете се за какво е този дърт, просто да се изкачвам. И се не трябваше да ям по живота. Също мисля да променям скина на това. Текстчър пака на Сликс, мисля си променя скина на човека да ми прилича като, не знам, като пълността, например. Сега, с какво се върнах? Да, върнах се за да... това. Ще взема... Ще я събера 3 стака. Не. И мисля, пада от моят втори епизод.
Да. И тази пак да се бай. Ох, това почина малко. О, брат. Гнима ме е врата. Аз събрах 2 стака и И 33. върнах се. Хей, че много бързо е. Ми да, но само седи си протявам врата и съм готов. Мгм. Както виждате. Сега Тук ще малко лаги да поправя. време, ще почнем от сега. Ама все пак добри фупа са вадя. 20 са за мен добре за такъв комп. На мен за 30. С 30. Добри фупа са вадя. Е, да. Не ми лаги. Ако не ми лаги, ми е добре според мен. Да. Не те полаги ли ти? Не. И най-малко. Ако имате лак, пишете нещо и ще поемам мерки. Аз знам как да си махна лага в Майнкрафт. Не ти го маха напълно. Е, да, ама... Пълно аз си го казах това нещо. Не, аз знам друго нещо е. По друг начин. Май колко бамбук расте там. Твоя Тук какъв не- беше? А? Твоя какъв беше? То са един мод. Optifine. Мгм. Не, аз от друг назна. От контролен панел едно нещо. Да, гледа го. Как да си махнеш лага чрез... От Optifine. Rylex. Не от Optifine. Не, имаше, правиш едно нещо в Optifine и ти го маха. Сега събираме бамбук. Не от фермичката, от това другата ферма. Когато не е ограден, но мога да го оградим. Добре, за сега не ти ограждам. Аз мисля така. Да, ама не аз ще говоря за фермата, тая голямата. Голямата ни не знаеш. Да, бе, знаме, бе. Една, която беше в началото. Бай. Гърба ми се счупи. Както виждате, доста голям левел съм само от килване на чудовища. Кой левел си? В смисъл парцета. Кой лева си? 14. Това е доста добре. И вече мислим да по следващия епизод или по другия да ходим да копаем. Да, това вече го мислям отдавна, но просто направя някоя работа на къща и... Работи. А? Работи да направим тук channel И update. мисля това да от мене... Бай. Аз трябваше да спра клипа, защото вече ми изписах, че нямам място. Добре, това е от моя клип. Довиждане.